Милиони граждани от Европейския съюз, живеещи в Великобритания, ще трябва да се съобразяват с така наречения уреден статут за регистрация, пише Индипендент. Проектозаконът на кабинета на Тереза Мей предвижда Министерството на вътрешните работи да подготви онлайн процес за кандидатстване за повече от 3 милиона граждани на Съюза, които ще трябва да се регистрират и да получат нови документи за самоличност. Повечето граждани на Гърция са разочаровани от резултатите, постигнати от последната среща на Еврогрупата от 15 юни тази година. Това показва проучване на Университета на Македония по поръчка на Sky TV, съобщава електронното издание Катимерини. Изследването, проведено в периода 21-23 юни, показва, че 71% от гърците не са удовлетворени от сделката, постигната между Атина и международните кредитори. Едва 13% от респондентите са на противоположно мнение. Интересно е, че 60% от поддръжниците на управляващата партия Сириза заявяват, че правителството е претърпяло провал в опита да постигне целите си за Еврогрупата. Съединените американски щати са идентифицирали потенциална подготовка за друга атака с химически оръжия от страна на режима на Башар Асад, която вероятно ще доведе до масови убийства на цивилни, заяви говорителят на президента Доналд Тръмп Шон Спайсър. Забелязаните подготвителни действия са сходни с тези, които са предшествали химическата атака срещу Хан Шейхун от 4 април тази година, уточни Спайсър. 95 сгради не са покрили стандартите за безопасност след проведените тестове. Това заяви говорител на британския премиер Тереза Мей. Правителството започна проверка на високите сгради в страната след инцидента в Западен Лондон, при който загинаха най-малко 79 души. Бързо разпространил се пожар и сгори висока жилищна сграда в британската столица по-рано този месец. Говорителят поясни, че 95 сгради в 32 местни района не са успели да преминат тестовете за безопасност. Консерваторът Мишел Темер стана първият бразилски президент, срещу когото е предявено обвинение в корупция, докато е на власт. Това може да му струва мандата. Темер е обвинен в подкуп в размер на 150 000 долара, получени от месопреработвателна компания. За да бъде съден, Темер трябва да има решение на долната камера на парламента. В такъв случай президентът ще бъде отстранен за 180 дни.